Добър ден, уважаеми зрители на телевизия СКАТ. Направо по изключително любопитната тема в днешното предаване, а именно ще има ли българска ваксина срещу коронавируса. На нашата на видеовръзка е доцент Андрей Чорбанов, ръководител на лабораторията по експериментална имунология в БАН. Добър ден! Добър ден! Малко по-късно ще говорим за това докъде стигна световната наука, доцент Чорбанов. Но първо за това какво прави българската наука, въпреки че наистина през годините беше недофинансирана. Доколкото разбрах от публикации в медиите през последните дни, вие лично и екип около вас всъщност разработвате ваксина, ако може да разкажете. Първо бих искал в тази сутрин да поздравя всички православни християни с големия празник, който днес хиляди хора ще празнуват. Разбира се. Да, но при малко по-такива камерни условия, които не биха били оптимални иначе. Когато говорим за ваксини, когато говорим за развитие на такъв тип препарати, трябва да си има предвид, че това никакъв случай не се случва за един месец или два месеца. България има като страна изключително сериозни позиции в производството и разработването на ваксини. Много е важно да се знае, че това не е някаква, как да кажа, прекалено голяма сензация в контекста на това, че България започва масовата имунизация в страната само една-две години след масовата имунизация в Западна Европа. Иначе казвам, ние до момента произвеждаме някои от най-добрите ваксини, имам предвид ваксината против БСЖ примерно и някои други, така че на страната има условия за това. Разбира се, разработването на ваксина е нещо по-различно, защото то предполага някакво ноу-хау, което започва от нулата. И именно това е и шанса на България като страна и на моята работна група като експериментатори. Няма заложен такъв един механизъм, при който да е гарантиран успешната ваксина по стандартните начини, по които се прави, срещу причинител на заболяване, който е абсолютно неизвестен. Именно за това най-различни групи в света опитват, нека да кажем, оригинални подходи, различни подходи, с които да направят една ваксина успешна. А успешна това значи да бъде ефективна като протекция и най-важно, разбира се, безопасна. Така че нашия подход е оригинален, смисъл такъв, че до сега няма точно такава форма като идея, като ноу-хау, който ще опитаме да разработим. До момента ние не работиме с тази ваксина, тъй като навсякъде по света работата по каквато и да е ваксина започва след получаване на финансиране. Това са изключително скъпи начинания и няма как, освен идейния проект, разбира се, който е, как да кажа, безплатен, винаги тези, които подготвят един проект, работят на зелено. Те пишат проекта, който да бъде финансиран, който е един доста тежък процес, доста дълъг процес и предполага доста голямо познание в света за това, което се прави. Тоест, вие очаквате и финансиране все пак? Да, разбира се. Не е смисъл. Проектът е одобрен за финансиране и ние чакаме да получим самото финансиране. А след като сте поели по този път да разработите ваксина, вече имате и наблюдения относно поведението на коронавируса COVID-19. Сега появяват се различни публикации, могат да се определят като спекулации, че този вирус един вид ще изчезне при затопляне на времето и от слънчевите лъчи, но пък на мен ми прави впечатление, че дори в арабските страни, където е доста горещо и е сух климата, той се развива успешно. Има ли някаква митология? Всъщност, как се държи той? Можем ли да кажем, че в еди какви си атмосферни условия е по-силен, в други е по-слаб и така нататък? Гледайки медиите в страната особено и в света, разбира се, митологията е доста повече от реалната информация, която има за вируса. Нещо повече, доста често се цитират съобщения, които са направени първо не от специалисти, а от доста по-скоро от администратори, които информират населението. От друга страна се цитират информативни източници, като различни сайтове, нека да ги наречеме псевдонучни, които в никакъв случай не могат да бъдат обективни. Реалните научни публикации, които се правят от учени, които минават на една доста сериозна рецензия от други учени преди да публикувани, показват обективностите, за които обаче, отново да кажа, трябва някакво време да мине. Затова обикновено тази новина не от вчера за днес,
малко повече време изисква. От този аспект, това, което може да се каже за момента е, че този тип вируси, SARS вирусите не се държат като грипните вируси, те нямат проблем с топлото време и първата епидемия, и втората епидемия се разпространяваха в страни с много топъл климат. Едни с влажен такъв, като далечният изток, разбирате, Корея, Китай, Тайван, Сингапур, доста топли, но влажни места, а от друга страна голяма част от примерно втората епидемия беше в арабския свят, където нали, времето е топло, но сухо. Така че топлото време в никакъв случай няма да бъде предпоставка за намаляне на вируса като, като предаване. Има обаче нещо друго, което е по-определящо. По време, по топло време, хората прекарват много повече време навън, в много по-големи пространства. Mm-hmm. Всъщност, намалянето на инфекцията не е защото топлото време ще убие вируса. Той не е на улицата и той не стои на изложена слънчевите лъчи. Там не издържа изобщо на дълго време. Разширявайки, трябва да кажа, пространството, в което хората контактуват, вероятността да се разболеят е доста по-малко. В момента смята се, че хората не се събират на големи групи и това би било добре за разпространението. Мисля, добре за неразпространението. За неразпространението. Да, но всъщност не е точно така, защото през за сметка на това хората се събират в по-малки, но много по-компактни групи. Бидейки затворени в малки пространства, вирусът се движи по семейен тип, както беше в, до сега доказано, например, в страните, които вече имат по-дълго време си изложени на тази епидемия, ще си се движи така хоризонтално и вертикално. Значи хоризонтално ще бъде доста повече, защото в семействата ще се диспригира така по-бавничко. Хоризонтално по-малко, защото нали, хората така или иначе са увеличени в момента. Това няма да спре по никакъв начин инфекцията и може да продължиме с това темпо на 10 на 15 до 20 души всеки ден, 3 години още. Но пък за сега виждаме, че дава някакъв ефект от гледна точка на малкия брой заразени. А с какво е по-различен този вирус? Защо науката се оказа неподготвена за него? Нали имахме такива случаи, SARS 1? Няма ли как оттам да се извлече някакъв опит и от предишни такива? Разбира се, че има. Даже няколко ваксини бяха стигнали почти до финален етап. Обаче ще го повторя отново. Това не е вина на учените, които имаха много голямо желание да завършат всички тези експерименти, най-вече на финансиращите организации в цял свят. Проблем е световен. В последните години се намалиха драстично финансиранията на фундаментална наука, развитие на вирусни инфекции, разпространение в дивия свят, възможността тези избори на потенциални инфекции да се разпуснат сред хората. Това са фундаментални изследвания, които няма директна печалба. Обществото постоянно, както българското задава тези въпроси, така и световното, които от гледна точка на учените са безумни, въпросът е какво произвежда ученият. Обществото очаква, че учените са някаква форма на манифактура, която в лабораторията разработваме нещо и в коридорите вече това нещо се опакова. Което обаче изобщо не е така, защото учените са тези, които произвеждат ноу-хау. Ноу-хауто, науката за правене на нещо, науката за това, откъде това нещо произхожда, как да се справим с него, това е работата на учените. Последствия вече има производствени организации, фирми, компании, които произвеждат лекарствените продукти от какъвто и да е характер. Именно за това отделянето на средства за фундаментална наука е това, което обяснява и в много голяма степен решава проблеми, които проистичат от такъв характер. Действително, световните правителства, нека да го кажем, не си взеха бележка от това, което се случи и разчитахме, че ще ни се размине. Това обаче, което показва вируса е, че първо, развитие свят е доста възрастен. Развитие свят е доста болен. И най-вече, че развитие свят страда от затлъстяване. А това са трите фактора, които този вирус поразява най-много. Затова ли, като изброихте тези фактори, възраст, затлъстяване, общо взето вреден начин на живот, нали, храни, така, затова ли толкова тежко бяха ударени Италия, Испания, Съединените щати, страни, за които сме свикнали да ги посочваме като еталон за здравеопазване и така нататък? Точно така. Не винаги. Идеята за безсмъртие се базира на две неща. Това е на протекция от гледна точка на
на различни институции от гледна точка на екипировка и така нататък. От друга страна обаче е физиологията. Ние, развивайки добре медицината, правейки съвременни апарати, правейки най-разнообразни лекарствени средства, ставахме едно впечатление, че това едва ли нещо ни направи безсмъртни, което обаче съвсем не е така, защото хората са уязвими, хората не могат да бъдат екипирани през цялото си време. А факт е, че в третия свят, в много страни от третия свят, където населението е доста по-младо, смъртността е по-ниска и в никакъв случай няма такива тежки появи. Отново ще кажа, че ако ние сравняваме Япония, Южна Корея като държави, които в много голяма степен с много добра база, с много добро развитие и така нататък, това не може да се каже за страни като Тайланд, като Виетнам, като Лаос, които са и съседни при това на Китай, в които няма такава драматична обстановка. И това, което казахте, е много любопитно, че в крайна сметка целият свят, всички световни правителства не са си взели поука от SARS 1, не са финансирали разработки за ваксини и лекарства и затова сега седим затворени. Точно така, не само тях. И чакаме някой да произведе ваксина или лекарство. Точно така. А има ли някакво... Не може да стресне хората. Да, има ли поне някакво лекарство, което да е известно на вас, учените, да се доближава до форма на лечение на този коронавирус? Вижте, аз съм имунолог и като имунолог разчитам изцяло на средства, които са базирани на имунологията. Или иначе казвам, това са въздействие на вируса чрез имунната система. Вирусът винаги бива елиминиран от нашето тяло, от човешкият организъм и всеки друг организъм, разбира се. Единствено, когато имунната система успее да се справи с него. Вируса в организма не стои като мишена на стълбище, на което различни медикаменти и терапевтични средства да стрелят с идеята да го оцелят. Това е проблема точно на терапията с лекарствени средства, а не с ваксини, защото при терапията с лекарствени средства няма начин въздействието върху вируса да не увреди по някакъв начин или има въздействие върху макроорганизма, разбирайте човека. Причината за това е, че лекарствените средства нямат специфичността да възпред вируса сам по себе си, защото той много голяма степен имитира нашите структури и прилича на нашите структури. Спирайки възможността му за разпространение чрез различни инхибитори на вирусните ензими, ние няма начин да не упражниме това въздействие върху наши ензими и върху функции, които са нормални за организма. Именно за това ваксините навсякъде по света са били реалните протектори, с изключение, разбира се, говорим за вируса, срещу които теоретично ваксина все още не може да се направи. Тоест, най-безопасно е какво? Да изчакаме науката да си свърши работата и да, в смисъл, да бъде финансирана, естествено, те нещата са обвързани, да създаде ваксина, за да може да тръгне живота ни отново. Да, ваксинологията е състезание и стотици групи в момента по света се състезават, че спечели този, който има най-оригинална идея и адекватно финансиране, за да може да я реализира. Така че милиарди в момента се отделят за разработването на ваксини. Действително стотици групи работят, като две трети от тях трябва да кажа са частни компании. Това са компании, които имат големи лаборатории за разработване. Нали, всеки ден се получава съобщение, че ваксината Хикс някъде се изпитва. Разбира се, ще го кажа отговорно, че това е изключително оптимистично и доста такива ваксини, които бяха разработени за 2-3 месеца, просто се доказа, че не работят в реални условия, тъй като бързането, темпото не е приоритет на научните изследвания. Разбира се, ако се намери лекарство, което да задържа вирусната инфекция, което да потиска по някакъв начин вирусната репликация и спасява хора, това естествено в момента може да бъде някакво решение. А решение ли е просто да засилим имунната си система с неща, които са полезни, с витамини и така нататък? Имунната ни система реално няма нужда да бъде засилена, а трябва да бъде поддържана. Но здравият човек, човек, който не страда по никакъв начин от някакви сериозни заболявания, имунната му система работи оптимално. Давам един такъв пример. Ако едно шише събира 1 литър течност,
колкото и да слагате вътре, повече от един литър не може да съберете. Така че, опитвайки да засилим имунната система с най-разнообразните имуностимулатори, по-скоро можем да и навредим. Още повече, че в много от случаите на различни хронични заболявания, силният имунен отговор, силната имунна система е по-скоро проблем. Това обаче не Разбрах. За хора, които са подложени на операция и по някакъв начин са с компрометирана имунна система. И последен въпрос, но пак в рамките, моля ви, на едно изречение, тъй като напреднахме с времето. До там ли стигнахме, че да не можем да си произвеждаме тестове? Доколкото знам, сме имали в миналото възможност да си произведем тези тестове, които са сега? За коронавирус. Всяка една развита страна би трябвало да има възможността да произведе такъв тип тестове. Маските и ширенето на облекла е по-скоро приоритет при цялото въоръжение на Бангладеш и Пакистан, където се правят нормално 80% в световната продукция. Би трябвало да можем да произведем тестове и би трябвало да се помисли да се развиват високотехнологични предприятия в страната, които да задоволяват такива нужди и да може да се реагира максимално бързо. Добре, благодаря ви. Благодаря ви, доцент Чорбанов, за това включване. Благодаря и аз. Доколкото видях, и премиера си е взел пулка и май все пак ще отворят такъв център, който да създава тестове за напред. Може би ще си вземем доста пулки от ситуацията. Вие, уважаеми зрители, останете с новините на телевизия СКАТ, след което ни предстои много интересен разговор за лекарствената политика.